От нова година. Край на добавката от 25 стотинки за литър гориво. Президентът на Русия Владимир Путин издаде указ за забрана на доставката на петрол на страни, които са наложили ценови таван на руския петрол. И това не е всичко. Лукойл прехвърля цялата си дейност на територията на България. Промените в енергиен план ще коментираме сега с Констанца Рангелова от Центъра за изследване на демокрацията. Добро утро, госпожо Рангелова. Добро утро. Да започнем с това, което може би сега най-много вълнува хората. Тази отстъпка от 25 стотинки за литър гориво приключва до 31 декември и вече от 1 януари тя вече няма да бъде в сила. Това как ще се отрази? Най-вероятно ще имаме един по-засилен интерес от гражданите да заредят преди да изтече тази отстъпка. Тоест, може да има малко по-големи опашки по бензиностанциите последните дни на годината, когато хората опитат да всички се опитат да заредят с тези последни 25 стотинки отстъпка, но в крайна сметка това е стъпка в правилната посока, стига да бъде заместена от друга мярка, която вече вместо средно по 25-50 лева на човек на месец, да се дават малко повече пари на тези, които наистина се нуждаят от помощта. Това работещо ли? Защото изпращаме годината с парламента с едно решение, вече да има приоритизиране, да може тази мярка да е не за всички, а за конкретни хора, които са в нужда. Това ще работи ли по-добре от тези 25 стотинки? Със сигурност да, защото един човек, който взима 2-3 хиляди лева на месец, не се нуждае от тези 25 стотинки, но тези 25 стотинки на литър, ако станат 50 на литър за този, който наистина се нуждае, има даже много по-голям говориха ефект. Да, точно така. Така че е много стъпка в добра посока. Въпросът е наистина да се работи върху дефиниция какво е да си енергийно беден, кой наистина има нужда и тези хора да получават достатъчно помощ, за да може наистина да усетят някаква разлика. Това е една дефиниция, за която наистина от много дълго време си говорим, а тя така или иначе не се случва и нямаме такава дефиниция, но вие казвате, че една такава таргетирана мярка би било най-доброто решение. Точно така, да. И наистина дефиницията от много дълго време се говори за нея, така и не се случва, но се надяваме наистина през 2023 да има напредък и вече наистина пробив в тази. А възможно ли да имаме наистина такава мярка, в която едно такова предложение, което чухме от една от партиите за 1 лев отстъпка от литър гориво, като съответно печалбите, това да бъде използвано от свръхпечалбите на Лукойл? От свръхпечалбите на Лукойл трудно ще може да дойде, най-вече защото Лукойл най-вероятно няма да обяви такива свръхпечалби, поне не в някакъв по-скорошен хоризонт. И има ли кой да обяви свръхпечалби изобщо в тази ситуация? Ами, големият проблем в енергетиката в момента е, че имаме български енергиен холдинг и тази структура се използва за крос-субсидизация. Т.е. дори да има едно дружество, което прави наистина много големи печалби, те по някакъв начин се преразпределят вътре в самия БЕХ, така че дружествата, които са на загуба, да могат да бъдат подпомогнати. И като се тегли чертата, излиза, че няма свръхпечалба и няма как този фонд да се зарежда, ако правилно разбирам. Ами има как. Въпросът е, че трябва политическа воля наистина да се идентифицират тези свръхпечалби. И другия въпрос е наистина дали свръхпечалбите са най-добрия начин, защото имаме също така огромни ресурси, които идват от фонд сигурност на електроенергийната система, които също могат да се използват за тази цел, без да се ограничават способността на компаниите да инвестират. Тоест много по-адекватно е тези свръхпечалби да се използват в някаква добра инвестиция в бъдещето, дали това ще са възобновяеми източници, дали подобрение на ефективността. И след това вече тези неща да имат в дългосрочен план добър ефект. Едно такова обаче изкуствено завишаване на стойността на суровината или така наречената реална вноска няма ли да доведе и до увеличаване на крайната цена за потребителите? Крайната цена за потребителите е се получава най-вече от пазарните сили. Така че дори да има едно временно изкуствено завишаване, то ще бъде наистина само временно. Тоест в един момент вече ще има и нормализация. И тези временни скокове, те могат да бъдат с една добра пазарна политика, как да кажа, овладяни по някакъв начин. Някак се естествено тръгнахме в посоката на енергетиката. Какво се случва в енергиен аспект у нас? Виждаме днес Комисията за енергийно и водно регулиране ще има обсъждане. Булгаргаз иска поредно увеличение с около 40%. Обаче, ставаме с впечатление, преди няколко месеца сваляхме с ниски увеличения. Сега пак тръгваме нагоре. Какво се случва? Това е ежемесечен процес и начинът, по който се определя цената всеки месец, е на базата на това на каква стойност Булгаргаз купува на международния пазар. И тук проблемът идва от това, че няма дългосрочна видимост за това какви ще бъдат цените. Тоест това, че се купува газ месец за месец до голяма степен, тоест
Една част от газа е по дългосрочен договор, както примерно от Азербайджан, но има една част от газа, който се купува на спотовия пазар и това излага компанията на голям риск, защото не може да предвиди в дългосрочен план колко точно ще изтрува да купи газ. И точно това е големия проблем и причината да ходим нагоре и надолу постоянно. И реално, поради начина, по който се формира цената, този проблем се пренася на крайните потребители през тази регулация. И те сега не знаят да се притесняват ли или да не се притесняват, защото точно в зимния период на годината тръгва нагоре. Ами това, което е успокояващо, е, че последните няколко дни цената на газа е тръгнала надолу. Така че най-вероятно ще имаме следващото преразглеждане на цените, най-вероятно ще има ревизия надолу. Така че наистина ще се движим нагоре-надолу през следващите месеци със сигурност, но това, което е най-важното, е наистина да се направи един дългосрочен план за покупка на газ, който да даде видимост поне за следващите 6 до 18 месеца и наистина да я няма тази волатилност на цените, която се отразява и на крайния потребител. Друга много важна новина е тази за петролното ембарго, за указа, който наложи Владимир Путин. Това как ще се отрази? Това, което излезе като декрет от руския президент, е най-вече символично. И това може да се види най-добре от реакцията на самия пазар на петрола. Тоест, след като новината излезе какво в крайна сметка, защото ние доста дълго време очаквахме какво точно ще направи Путин, как точно ще отвърне на удара. И когато най-накрая това се случи, реакцията на пазара беше почти нулева. И това е именно защото всички тези глави на стотиците търговци по света, които гледат и следят това, са преценили със своето, как да кажа, колективно съзнание, че реално ефектът от това ще бъде почти нулев на пазара. Много по-голямо влияние на пазара има, например, това, че в Китай в момента разхлабват COVID мерките. И Китай като един от всъщност най-големия пазар на петрол в света, едно покачване на потреблението там и на авиационно гориво и на всякакви други горива ще донесе един наистина голям натиск нагоре на цената на петрол и това би било много по-голям ефект, отколкото този декрет. Казвате, че Путин се опита да сплаши с тези действия и ответен удар да направи. Ние от тези действия ще бъдем ли засегнати по някакъв начин или, както всички страни казват, няма основание да се притесняваме? Не, няма основание да се притесняваме и то е най-вече символичността на този акт е, че в него се говори за споменаване на тавана на цените в самите договори. И за 5 месеца, от февруари до юни или нещо такова. И до момента, в който в договорите не пише нищо и не се споменава този таван на цените, т.е. ако той остане под, как да кажа, в контекста, в този случай няма да има смисъл да се забранява износа. Другият въпрос е, нали, и до каква степен Русия ще се опита да засили тези мерки в последствие, но шансът това да се случи е много малък, защото причината Русия толкова дълго време да се колебае и накрая да излезе с такава символична мярка, именно защото не е в техен интерес да налагат реално намаляване на износа към тези държави, защото те имат нужда от приходите от петрол. Сега отиваме към финала на нашия разговор, но няма как да подминем и това, че Лукойл беше взело решение за да цялата своя дейност да бъде изместена на територията на България. Сега може ли да има някакво преосмислене на това решение? Или да това ще се случи? Да. Ами, дори да се случи, аз не очаквам да има някаква наистина сериозна промяна за това как точно ще оперира. Това, което всъщност е големият риск, е Лукойл и най-вече Литаско, т.е. тяхната търговска ръка в Швейцария, да се премести в Дубай, където вече и мерките, които да контролират какво точно прави тази компания, ще бъдат малко по-разхлабени и по-лесно ще може да извършва същите тези схеми, които доскоро вършеше от Швейцария. Госпожо Рангелова, какво да очакваме през 2023 година в енергиен план? Можем ли сме малко по-спокойни, защото 2022 беше доста нестабилна и турбулентна? Най-вероятно 23-та ще продължи да бъде турбулентна и, както казах, Китай ще бъде един от най-големите движещи сили на пазара, не само за петрол, но и за газ. И оттам нататък вече ще трябва да следим много отблизо как точно се разхлабват мерките и колко ще се увеличи търсенето там. Добре, много ви благодарим за този разговор.